И здравейте, потребители на FBOX, няма съм аз, къде е то съм и това е. Следващия епизод на Minecraft TV. И днес аз мисля да си направя нещо като кухня. И малко да се потребя с зомбита. Само да игра на изи, а така. Нещо малко лагва. What the fuck? Малко ме лагваше. Така. Първо трябва да се топля гъза задължително. Да продължам. Сега. Охо! Ендерман! Крипър! Мале! Къв народ! Здравей! Тапанар! Аре бе! Аха! Ето те! Къде отиде бе? Аре, ела ме! Мамо си! Мамки, ти нещастна. Ау. Абе, ти на мене ли бе? На мен ли бе? На кой се отваряш ти, бе? Абе, аз ги трябва за лево, не за друго. Майн сети. Ау. Ма ние свъкли ли се цепим, бе? Пат. Слизам той. И тая гнила плът. Аз на кой гнаме? Чайте малко. А, така. Да е брайт. Че да може да виждате. Направо ги изчистих. Пем! Баста, още не съм. Така. Двама крипера са се хванали за ръка. Един е гръмнал и друг е гръмнал. Аре бе. Ей, манко му. А, най-накрай. Сега от тя си взема експито. Така, това ми е силкото, че мога да убирам. Така. От този брат си направя ченцата. За мината. Пуф. Туш. Туф. Ма, аз си хабя стрелите бе. Мале е къв съм тъп. Аз забрех, че имам стрели. О, за една овца. Я да убия. И да убия. What the shit, iron call. Баси простотията. И отдолу има... What the fuck? Дай ми господа, това е нещо невиждано. Нещо... под което да има толкова много неща. Гръмна. Аре, бе! Не мога го убия. Коли ще има тука? Мале! Скоро нещо не съм виждал от 30 години насам, бе. Ето гори. Така, няма значение да се махам от тука. Някакво взимам. Аре, бе! Така. Аре, мри бе.
Абе, събирам около 20 грама с енчантни диаманти на това. What the fuck? Ей, там видях нещо. А, той са стрели. Аз мислех, че нещо пада от небето. Ау. Арве! Ха-ха-ха. Тапанари. Не оцели. Ха-ха. Ау. Не оцели. Оцелих. Аре бе. Пуф. И моля, всеки, който ми е изгледал епизод до край, ти в шански малко, аз знам. Ей, там горе в ляво на Рей мини-мапа. Искам някой, моля ви, ако някой знае, кажете ми какъв е то спирот кей, защото напоследък ми се бъгна и не знам как да го оправя, така че моля, помогнете. А те сега ще се убия, бе. Да съм вълна за някаква окраса. Се направя, да, окраса му се направя. Така, докато стане ден, аз само зомбите ще цепя. Не, в следващия епизод ще се направя кухня. В този епизод само зомбите ще цепя. И плюс малко овце. Така. Аре бе! Не, господи, не за мене. Опа! Тук може да съм накосан от слънца. Но аз виждам. Интересно. Прасьо. Така. Само 12 барут ли е? Аз цели повече крипери да убивам. А, ето ми го експит. Ха, не знаем откъде. Охо, 3 крипера, yes! Но първо ще очистя скелета. Така. И скелети ми трябват. О, стигаме. Аре бе, що гръмна? Простак. Трябва съм с тиква. Тиква! За да не може да ме виждат. Къде се телепорта то се? Паси и лудия. От едно място на друго. Така 5 часа вече. Аха, ето та. Къде избяга, бе? Аха, ето са. Ах, къв си жалък, ама. Тапанар. Ела ме. Тапа, гъл си, но. А, мири, бе. Нещастник. Така.
Справихме се. Така. Сега за 19 лева да видя каква простотия ще ми се падне. Тази звона ще оставя. Така. Колко бъдем? 28, добре. Ротен флешове, така. Така. Добре. Така. Сега. Това го оставям. Така. Айрон нещата са ми почти изхабени. Така че... Трябва да диамантини патури. Така. Едно айрон и едно голд. Така. Опа. Така, че е по-добре. Скоро ще трябва ходя в мина. Последващия епизод. А да, сега съм чанта. Е, бутуще съм чанта. 19 лева. 19 лево. Аре, 18. О ма гъе! Ох, пиче, сори, ама тези бутуши бяха по-тъпи, отколкото я знам нещо много тъпо. А, понете и поста. Айде. Тук може само два прежа, прежа, да е по-удобно. Ето какво ще бъде. А на цялата ми къща е прежа в литве. И тук има. И тук има. Ихе, какво става бе? Чакайте малко. Малко ще украся къщата на втория етаж. Ще редактирам тя. Не. Ей, тук просто пода малко ще поправя. О, аз нямам ножици. Не знаех. Така. Джайран. Здравейте! Как сте днес? Марийки. Иха! Здравей! Манса бе! Аре бе! Аре, влез бе! Влез бе! Абе, не излизай бе! Пуч се тъпама! Така. Имаме ноти, което ще ме правя неомното нещо с него. Та-да, изчезна. Какво постижение, дами господа? Така. Сега. Взема цветната само. А пак тъс ще отцветя. По-малко от всичко. Така. Ще накрая 3 от това. Едно зелено. 2. Я. Не.
Какво точно две такива? Не, едно само. И четири такива. Да. А, аз съм имал ножице. Ей, те ще ги оставя, опа. Така. Сега направим малко апгрейдите. А, чакайте. Ще взема и черна вълна. Само да намеря тия подпадъци. Ау. Къде са тези? Медузите. Медузи, медузи. Къде има медузи, бе? А, ето една. Една. Една само. Къде ти... Тъпто. Умри, бе. Нещастник. Аз ме имам такова в къщата. Айде бе, махай се. Това ги осна. Сега скачам. Моната стълб. Сега. Ей, тук ще поправя. Така ще ги редувам. Так, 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 так. Сега тук. Те половината изпопадаха, ама нищо. Сега. Така, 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 така. Така. Чайте. А, да. Така. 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 Куцет. Арве. Така. И сори за читама. Просто да е по-красиво. Ето така. Готово. Сега. Ей, тук също ще редактирам. Демех с останалата вълна. И тя масечка мисля, че са излишни. Тя. Опа. Тук не. Кърш се така. Не бе. А, да. А, не. Червен ще е тука. Зелен остава. Синьо. Зелено. Не бе. Как ги объркам, бе? Толкова ли съм тъп? Ера бе. Тука. Зелено. Тука червено. Сега тука червено. Тука синьо. Тука оранжево. Така, и останаха само тези двата цвята. Това густо, къв смисъл, само загрузява.
Чакай, аз ще вести редакция. Така, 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 тук. И тук. Сега. Така. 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 Не бе. О боже. Нещо така трябва да стане. Абе, редувам ги както стане. А, точно ще стигнат. Опа, не дървове. А, идеално. Намерих за какво да използвам тази вълна. И сега да обера всичко, което падна. Тоест, почти всичко. Айде, плувай, бе. Да, не ти скрити колко много е паднало. Их е, то тук е паднало повече от 60 дърво, бе. Сега си отива в къщата, она е другата, цветната. Да, опа. Ох. И това ще бъде за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Коментирайте, оценявайте и чао!